Здравейте, здравейте! Днешния автомобил Мини Купърче. Така, да видим какво има Мини Купърчето. Така. CarPlay, Android Auto. Вот, така музичката трябва да спремчиш. Натискаме тук, задържаме Home бутона. Хоп! И се превключва на оригиналното меню. Натискаме радио и се слушаме радиото. В случая това мини е 2009 година с... акумулатор му пада. 2009 година с CCC система. Натискаме тук, превключваме на AUX, за да можем да слушаме. Хубаво, ще затворя, хубаво. Така, превключваме. Пак сме тук. С този бутон връщаме назад към оригиналното меню. Така. Можем да се слушаме музичка през USB-то. Ето го тук е изкарано. CarPlay, Android Auto, MirrorLink. Видеоклипчета могат да се гледат. И хоп, задна камерка, линиите завиват. Включваме на директна, хоп, предна камерка. Я да видим как са монтирани камерите. Ето е камерката. Супер компактна. Въобще не се личи, че има камера колата. Я да видим предната. Ето е тук. Харесвайте, лайквайте, шервайте, така. Един абонамент, ако цъкнете, няма да ви се обидя. Чао, чао!